Анти-Бай-Ганьо. Вече над 120 години нашето общество се върти в омагьосан кръг от въпроси относно собствената си идентичност. Те са провокирани от книгата с фейлетони Бай Ганьо – разкази за един съвременен българин. Главният проблем е какво се стреми да ни внуши авторът Алеко Константинов. Десетки български учени изписаха хиляди страници и по темата, и за автора. Оценките са крайни – от венцехваления до рязкото му отричане. Междувременно в родните училища милиони българи от няколко поколения станаха обект на възпитателно въздействие чрез книгата. Преподавателите съгласно учебната програма твърдят, че образът на Бай Ганьо, така както го поднася авторът, представлява само част от българското общество. Обществото, напротив, сътвори общонационалното прозвище ганьовци, с което се кичим пред света. Попаднахме в матрицата Бай Ганьо, която ни изглежда като доживотен, вечен затвор. Как стигнахме до тук? Къде е изходът? Нека се върнем назад във времето. Мощният и надарен български народ, изградил една от трите империи на европейското средновековие, дал на славянския свят старобългарския език и християнството, пада под тежко политическо и иноверско робство. Постепенно повяхва паметта за българската слава. Светът забравя за нас. Превръщаме се в петно на картата на Европа. Но колелото на историята се върти. Османската империя се свлича към своя упадък. След 17 век по пътищата между Цариград, Париж, Берлин, Виена и Лондон потеглят търговци, дипломати, военни, изследователи и любознателни пътешественици. Около 900 км между старата българска твърдина Белград и Истанбул те се движат по пътищата и през селата на българите. Да си представим едно такова пътуване. То се осъществява на коне или с каруци. На ден при хубаво време се изминават около 30-40 км. Тоест продължителността на прехода през земите на българите е минимум 25 дни. При дъжд и разкаляни пътища пътят съответно иска и взема своето време. Къде нощуват пътниците? Естествено в селата на българите, в техните къщи и страноприемници. С какво се хранят те и впрегатният добитък? С онова, което им осигуряват българите. От кого зависят пътниците при повреди на транспортните средства? Отговорът е ясен. И така, ден след ден, седмица след седмица. Можем да заключим, че чужденецът в онази епоха на многоседмични пътувания е в пълна зависимост от волята на дедите ни, от тяхното гостоприемство и дори приятелство. Тогава си задаваме въпроса, дали пътуващият има възможност да опознае народа ни? Очевидно да, в различна степен, доколкото позволяват неговата наблюдателност и желание да го стори. Но във всички случаи знанието му е непосредствено, от първа ръка. Много от тези гости по земите ни завещават на света своите впечатления в дневници, служебни доклади и отчети, журналистически материали, лични писма, художествени произведения, разкази. Да, можем да се доверим на тяхната обективност, защото наблюденията им се препокриват почти изцяло. Нека да използваме това знание за себе си, получено отвън, извън простото цитиране. Нека го приложим при един сравнителен анализ на произведението Бай Ганьо. Внимателният прочит показва, че Алеко Константинов непрекъснато повтаря няколко свои тези. Първата от тях е, че Бай Ганьо е нечистоплътен. Веднага можем да се съгласим с автора, защото сред нас и навсякъде по света има такива люде. Види се, че Бай Ганьо имаше действителна нужда от баня. Отдалеко дъхтеше навкиснато. Както казва лирическият герой, и ние му вярваме. Проблемът възниква тогава, когато Алеко Константинов обобщава за всички нас. Впрочем, с нечистотата не можем зачуди българите. Не можем накара и най-разпалената фантазия да си представи нещо по-нечисто от той, което може да ти представи самата действителност.
Нека чуем впечатленията на пътуващия по нашите земи ирландски свещеник Робърт Уолш през България между 1830 и 1836 година. Яздайки, ние влязохме в един стопански двор. Тук вътре имаше няколко постройки, като една от тях беше малко по-настрана и изглеждаше странно подкупваща. Тя беше нова, свежа, чиста и неотдавна боядисана с някаква сива боя. Понятието за чистота не е развито в твърде висока степен у бай Ганя. Хич жив човек без гад бива ли? Казват старите хора у нас и успокоени с тази аксиома не възпрепятствуват твърде усърдно на размножаването на гадинките. Къщите на българите са изградени от плет, измазани и са чисти и удобни отвътре, където никога не бяхме обезпокоени от дим, бълхи, въшки, лоши миризми или други подобни неприятни неща, които обикновено безпокоят богатите в къщите на бедните. Пристигнахме в едно бургаско село. Къщата бе чиста и спретната. Подът бе пометен с постлани килими. За да сме сигурни, че ирландският свещеник не е изпаднал в някаква самозаблуда и излишна симпатия към своите домакини, ще приведем наблюденията на доктор Адам Ниел, лекар към английското посолство в Цариград от началото на 19 век. Настанихме се в къщата на един български селянин и бяхме твърде приятно изненадани, че тя беше удивително чиста и топла. Към тези думи можем само да прибавим описанието на английския капитан Чарлз Франкланд, също от началото на 19 век. Нищо не може да се сравни с чистотата и уюта на тези скромни жилища, които въпреки непривлекателната си външност отвътре са чисто белосани, пръстеният пот добре изметен, всички предмети от тяхното малко къщно домакинство добре излъскани и окачени из стаята. Алеко Константинов няма високо мнение за чистотата и на българката. Тя си завира костеливите пръсти с траурни ногти в косата на стопанина и го пощи от бълхи и въшки. Горещо му опонира през 1555 година видният търговец Ханс Дерншвам, член на кралската свита и приближен до императора на Австро-Унгария. В мястото, където нощувахме, видяхме нова женска носия. Жените нямат забрадки, както по селата в други страни, а някакъв невероятен накит на главата. Може да се нарече корона, така както ги носят от перли на много места благородниците от Бохемия и Унгария, какъвто съм виждал много. Около врата носят особени накити, разни гердани, всичко, което свети и блести. На пръстите носят много медни, месингови и сребърни пръстени. А Робърт Уолш допълва: дрехите им са чисти, спретнати и удобни. Те са изключително работливи и никога не оставят безвретеното и хурката си в ръце. Горещо го подкрепя и един анонимен пътепис от началото на 17 век, вероятно от барон Дьо Курменен, пратеник на Франция в Цариград. Той казва: тази провинция, Румелия, е една от най-населените с християни в Турция. Лесно може да се установи, че когато страната е била свободна, жителите й са били много разкошно облечени. Защото и сега, при все, че турците не им оставят нищо, жените са облечени много чисто. Най-експресивен е френският дипломат, археолог и пътешественик Еспри Мари Кузинари през 18 век. Ето неговата великолепна характеристика за дедите ни. Българинът оре с риза, антерия и широки потури, украсени с шевици от разноцветна вълна. Това облекло, винаги много чисто, има блясък и някакво изящество, особено лед. Тогава шевицата се откроява на съвсем белите памучни платна, такани от жените във всеки дом. В съзнанието на българските ученици много ярко остава измислената случка за бай Ганьо в банята. Ето как описва българската баня преди 4 века Ханс Дерншвам. В София разгледах банята и се къпах в нея с другите си спътници. Наслана е богато сполиран бял мрамор. В средата има голям, дълбок бял мраморен басейн. По средата е поставен мраморен стълб с разни медни тръбички, от които водата пада в коритото. Покрай стените има пейки, широки по 2 лакта. На тях българите се събличат, всеки си сгъва дрехите отделно, а обувките под пейката. Баняджията опасва всеки му с дълга синя кърпа, а около главата бяла. Българите сядат и дълго се мият със съвсем гореща, хладка и студена вода.
В книгата Бай Ганьо попадаме на разпалената реч на един от героите на автора – български студент в швейцарско кафене. Кой си ти? Какъв си? Кому в очите пъхаш твоето гостоприемство? И какво е и твое прехвалено гостоприемство? Той ли, че българинът ще ти постеля мазна постелка и ще те завие с съмнително алище? Ах, оставете ради Бога тия дивашки самохвалства. Не е ли време вече да си отвориме очите? По-изразително и драматично не би могло да се каже. Какво твърди обаче текстът на един скромен опонент на Алеко Константинов? Това е Ксавие Омер Дьоел, френски географ и геолог от началото на 19 век. Неговите впечатления от българите звучат така. Отдадени на земеделие, българите показват един трудолюбив, миролюбив и гостоприемен характер. Всеки чужденец, който влезе в българска къща, е сигурен, че ще намери тук услужливо и безкористно гостоприемство. Капитанът от кралската флота Чарлз Франкланд. Самите бедни хорица, скромни и услужливи, с готовност да ти дават всичко, което имат. Мляко, яйца и пресен черен хляб или по-скоро кейк, който приготвят пред очите ти върху желязната псия. Приглася му лекаря на английското посолство в Истанбул Адам Ниел. Българите обикновено са човечни, добросърдечни хора, гостоприемни към чужденците, дошли под скромния им покрив. Особено изразителен е Франсуа Пуквил, почетен консул на Франция в Гърция. Новият Филипополис, или Пловдив, е построен в китна местност. Поради правилното му градоустройство, начина на градеж и цялостния му облик, градът справо може да се смята като един от най-красивите в България. От тук започва да се чувства българската кръв. Жителите му се славят със своето трудолюбие. Те са искрени и гостоприемни. Постоянна е темата за келепирджилъка, що се отнася до литературния герой Бай Ганьо. За пореден път не е платил той сметките си. Няколко файтонджи чакаха горките цял час около портите да им платят. Но много от нашите туристи не намериха за нужно да плащат. Действието се случва в Прага. Авторът отново вменява на много от българите прочутия келепирджилък, който за жалост превръщаме в нарицателен. Свещеник Робърт Уолш. От всички селски народи, с които съм се срещал, българите изглеждат най-простосърдечни, приятни и приятелски настроени. Къщите им бяха винаги отворени за нас, като нашето присъствие изглеждаше като празник за семейството им. Компенсацията за гостоприемството им, която заплащахме, заслужава дори да не бъде наричана така, и имам чувството, че ако не предлагахме да платим, никой нямаше да направи въпрос. Започваме да се чудим на кого да повярваме. Според нашите възрожденски автори, които описват патриархалното българско общество на 18-19 век, на което те са горди членове. Присвояването на чуждото се третира като най-голям позор. Къщите са незаключени, взаимното доверие е същностна характеристика на това общество. Това е една от твърде деликатните теми, многократно натрапвана ни от автора.
Неговият герой е натоварен със скандална похотливост в една епоха на живо и силно патриархално българско общество от края на 19 век. Известният българофил, австро-унгарският учен и художник Феликс Каниц прави важно наблюдение. У българите, между жената и мъжа, между майката и сина господства пълно разбирателство, което съвсем не е в обичаите на южните славяни. На този фон се налага да цитираме постъпките на българския Дон Жуан, от когото, според автора, пропищели слугините в Европа. Момата, разсърдена до висша степен, с пламнало лице, с висок глас ми разправи, че бай Ганю я оскърбил с действие. Похванал я и не само я похванал, ами... Бай Ганю при отворени прозорци, без да спусне завесите или жалузите, освободил се от горните си дрехи и в момента, когато аз погледнах, той се хилеше на нашата слугиня и гладеше влакнестите си гърди. Види се, стои искаше да я плени. По-голямо предизвикателство към честта на мъжете на България в онази епоха на кървави въстания и войни не би могло да се сътвори. В книгата си «Война и жени», издадена в Лондон през 1913 година, британската лекарка Мейбъл Сейнт Клер Стобърт, командир на дамския медицински конвоиращ корпус от Англия по време на Първата Балканска война, свидетелства. Бях подготвена да срещна раздразнение от страна на мъже, които поради турска среда на живот не биха приели лечение от страна само на жени. Но българските мъже от всички съсловия биха могли да дадат урок на мъжете от повечето европейски нации за отношение към жените. Нашите лекарки и сестри затвърждаваха до последния ден в болницата своите впечатления от първите дни. Че що се отнася до качествата, галантност, уважение и благодарност, други пациенти не могат да надминат тези обикновени български войници. Думите са излишни. Вместо да се сдружават с френците, с немците, с англичаните, винаги примерни и във веселбите си, и в занаята си, вместо да се проникнат от техния дух на порядъчност, на трудолюбие, на честност, на кавалерство, те нашите намираха своя идеал или в еврейчетата. Българският народ и държава по време на Втората световна война единствени спасиха всички български евреи и десетки хиляди евреи от цяла Европа. Или в гърчетата. Хиляди българи участваха в освободителните борби на гръцкия народ срещу турското иго. Или в някои арменчета, които по най-долен начин експлоатираха средствата и силите им, като ги увличаха в задушната атмосфера на своите злобни, груби и безплодни глаголствувания. България спасява от турските кланета над 60 000 арменци. Изгнаници клети, отломка нищожна от винаги храбър народ мъченик, дечица на майка рубиня тревожна и жертви на подвиг чутовно велик. Далеч от родина, в край чужди събрани, изпити и бледни, в порутен бордей те пият, а тънат сърцата им в рани и пеят, тъй както през сълзи се пей. В какъвто час на деня да посетя това кафене, като почнеш от 9 часа чак до късна вечер, заварвам същите лица на същите занаяти. Префа, тренталуна, табли. За съжаление на всички нас, авторът едва по-късно узнал, че в този град имало и други българчета. По-сетне узнах. В този град имало и други българчета, които не посещавали това кафене, а се занимавали най-сериозно с науките си. Те не стават обект на неговото внимание, макар че стотици от тях израстват като надарени учени, а някои от тях и със световна слава на откриватели.
Господин Левастал, директор на френския лицей Галата Сарай в Цариград, свидетелства. В действителност българите са най-добрите ни ученици. Послушни, работливи, а другите са по-малко добри, мързеливи, недисциплинирани и безнравствени. Госпожа Хестър Доналдсън Дженкинс, преподавател в Цариградския девически колеж в началото на 20 век, е цитирана от списание National Geographic през 1915 година. Българките те гледат право в лицето с повече искреност и по-малко съблазън. В нашите български студентки има определена якост и разсъдливост, които ги определят като различни от капризните, сантиментални и с по-слаби нерви момичета от другите националности. С особена симпатия говори за нас немският пътностроителен инженер Вилхелм Пресел. По брой интелектуални заложби и прилежание, българите вземат първо място сред тази мозайка от народности на Балканите. Ласкаво се изказва за българите и американският учен и просветен деец Уил Мънроу. Кротък и съвестен, българинът се отдава на работата си изцяло, независимо дали е студент, войник, занаятчия или търговец. Бай Ганю седи сам в салона и зяпа разсеяно картините. Случката се развива в салона на Иречековия дом. Час по час плюе по килима. Час по час плюе по килима. Разтрива го с бутушите. Разтрива го с бутушите. Час по час плюе по килима и го разтрива с бутушите. Преглеждаме всички досегашни филмови и театрални версии на книгата. Никой от творческите колективи не е интерпретирал тази гротескна сцена. Защо ли е изпуснат такъв ярък, според автора, момент? Според Алеко Константинов, за Бай Ганьо българина, това е възможно. Нашият категоричен отговор е: това е невъзможно поведение на който и да е нормален човек по света. Висши съображения! Тьфу! Защо плюете на улицата, бе, другарю? Аз ще плюя в лицето и, другарю! Ами по-добре плюйте в плювалника. Пардон? Плювалника казах. Не, в лицето й! Не го закачайте, той е малко луд. Можем да продължим в този дух изучаването на българите през погледа на другите народи. На внимателния зрител е направило впечатление, че представите на Алеко Константинов за народа ни и тези на чуждите ни приятели се разминават драстично. Образно казано, авторът гилотинира нацията чрез едни настойчиви и натрапчиви, но в крайна сметка едностранчиви и неверни обобщения. Посланието на учителя Петър Дънов е: Алеко Константинов направи грешка с Бай Ганьо, като показа само отрицателните черти и затова бе наказан, че създава типа на българина като тип на отрицанието. Той трябваше да изнесе и положителните черти на българите. Петко Рачев Славейков, професор Боян Пенев, академик Михаил Арнаудов, поп Минчо Кънчев, Неофет Бозвели, Мати България, отец Паисий Хилендарски. Не може да има никакво съмнение, че Алеко Константинов е един от най-даровитите български сатирици, човек, който изобличава обществени пороци, който представя една драматична картина на следосвобожденска България, особено с водните нарушения, с други подобни неща, но не бива да забравяме, че все пак той е сатирик, че живее в една конкретна политическа среда и че образа на Бай Ганьо, който ни беше наложен може би от самите нас, като едва ли не еталон за българин, е абсолютно различен от тогавашните българи.
И тук не е малка роля за създаването на един такъв образ, който има много неверни черти, и самия произход на Алеко Константинов. Това е едно изключително богато свищовско семейство. Баща му Иваница Хаджи Константинов е един богат търговец, свищовлия аристократ. В Свищов има такива нагласи в онова време. Свищов е един от най-будните български градове. Според спомените на съвременниците, бащата е бил надменен, така доста хладен като поведение, горделив човек, раздразнителен. То това личи вероятно и в самото възпитание на Алеко Константинов. И според Пенчо Славейков, който познава много добре тази среда, от баща си Алеко наследява, така, ако цитираме, известен чорбаджийски поглед към хората. Даже бих казал до някъде аристократично чорбаджийски, доколкото едно е чорбаджията в традиционния смисъл на думата, друго е тази богата класа, която има огромни приноси, разбира се, за развитието на българската нация през възраждането, ще има и своите недостатъци. Именно в такава среда Алеко е възпитаван, расте в една все пак по-капсулирана среда, като той е бил и с здравословни проблеми, бил е едно бледо дете, слабовато, не го пускат навън да играе с другите деца и той така до известна степен живее в някаква самота, облечен е в хубави дрехи, донесени от Букурещ и от Европа. Учи с частни учителя, между които, разбира се, прочут е Емануил Васкидович, един от корифеите на новобългарското образование, но с едно покровителствено отношение към обикновения българин. Било е решено от бащата Алеко да продължи да учи в Априлската гимназия в Габрово, като той буквално казва да не се въргаля с гореливите свищовличета, което не е точно така, защото Свищов е един буден град. Всъщност гореливи свищовличета, нека да не забравим, че това са тези български войници, за които лейди Сенклер Стобър казва, че могат да бъдат пример за галантност на много мъже в Европа. Много са изследователите на Алеко Константинов, които анализират образа на Байганьо през житейската призма на автора. Богата е литературната критика на тема Байганьо. Пръв професор Боян Пенев ясно издига глас срещу отъждествяването на Байганьо с българина. Една голяма грешка, грубо заблуждение е да се гледа на Байганя като на изразител на типичните български качества. Преди всичко в този образ са вложени само отрицателни черти, само недостатъци и пороци. А нашият народ, като всеки друг, покрай отрицателното, таи в себе си и нещо от най-положително естество. Това, което отличава народната душа, което е свързано с дълбоките особености на националния характер и е най-ценното в него, то не е засегнато в Алековото произведение. Стоян Михайловски е особено остър критик на тези обобщения на Алеко. Никакъв Байганьо не е позирал пред обектива на Алеко, а е позирал сам Алеко. Абсурдно е становището, че Байганьо е тип на българина въобще. Споделя мнението на академик Константин Петканов, който също възстава срещу разпространеното схващане, че Байганьо е тип на българина въобще. Като народ сигурно сме нещо повече от недодялания, весел и добродушен хитрец Байганьо, щом като сме успели да се запазим през вековете на тъмното робство. Георги Цанев, директор на Института по литература към БАН, в продължение на четвърт век задава риторично въпроса: защо реални личности като Раковски, Левски, Ботев, Кочо Чистеменски и прочие да не въплащават типично българското, а да го носи в себе си един карикатурен продавач на розово масло? Сред проницателните анализатори на автора е и професор Инна Пелева. Според нея книгата Байганьо осъществява тотална атака срещу класическото слово на българската национална идеология, от което израства светът, обитаван и до днес от нас. Алеко ни учи на самокритика, която злорадства над българските недостатъци. Остро критично гледа на Алековия образ и професор Тончо Жечев. Ако призная, казва той, Байганя за общонационален тип, това означава да призная, че сме пропаднали и сме се провалили като народ. И няма за нас изход. Дълбоко психологически подхожда и Георги Константинов. Неговите мисли обобщава доктор Галина Калунова. Алеко, който е искал да възпитава с фейлетоните, си е направил лоша услуга на своя народ. Творбата на Алеко се явява една застрашителна реакция на Паисиевия патос, на възрожденските духовни полети. То в момент, когато българин е имал най-голямата нужда от насърчение. Легендата за Байганьовщината се явява мътен поток. Ще оставим живота да опровергае тая легенда.
която се създаде и с наше съдействие, казва Георги Константинов. И наистина, ние сами раздухахме този образ. То не бяха вицове, то не бяха театрални версии, то не бяха комикси, сложихме го дори и върху банкноти. И мой въпрос е, това ли сме ние българите? Бай Ганьо прочетох във втори клас. Не съм се задавал въпроса някога, защо Алеко успя да обобщи образа на Бай Ганьо като национален характер. И се оказва, че с времето Бай Ганьо стана герой на народното творчество. Започнах да изгледат вицове за инженер Ганев. Самите хора ги измислиха и се забавляваха, без да се замислят, че те се насмиват на себе си. Може да приемем чувството за хумор или дори за самоирония, както казват, като сила на характера, но не можем да приемем, че Бай Ганьо балкански изразява нашия национален характер. В онази епоха след освобождението 90% от населението е селени. И човек, който чете впечатленията и на Иричек, и на другите чужденци, идвали в България, те се възхищават от тези български селени, които имали чувство за честност, добродетелност. Разбира се, имало и такива образи като Бай Ганьо, но те са били единични образи. Така че и за студентите Алеко не е прав. Той е обобщавал и Маскари са до един. Но пък да не забравяме, че през войните същите студенти се завръщат като доброволци. Ето в Балканската война, чак от Съединените щати се завръщат. Единственото нещо, което се страхува, да не би войната да свърши, преди те да се включат във военните действия. И според мен основната му, така би казал, вина е, че той изкривява образа на българина в очите на чужденците. Споменах за Иричек. В неговия дневник има и толкова хубави неща за българите. А той представя Бай Ганьо като неканен гост в неговото жилище в Прага, който плюе върху килима и размазва с кръка си, с обувката си. Това нещо аз да го довида няма да го повярвам. И пред нас има една задача да кажем, да, Алеко е писал сатира. Той се е вълнувал от тогавашните чувства, да я забравим, че той е адвокат по професия. Той искал да влезе в политиката в Демократическата партия, е бил на избори, губил изборите, искал да влезе в Народното събрание, там да държи дълги речи. Това не му се е отдало, поради което той е натварен с нещо много лично по отношение на така наречените байгановци. Заповядайте. Когато се опитваме да направим една наистина добросъвестна и напълно обективна характеристика на Алеко Константинов, не бива да забравяме, че този човек пряко се вързан с политическите борби в следосвобожденска България. И както показаха някои съвременни изследователи, част от тези пороци, които той приписва на своите политически противници, са правени от собствената му партия. Става дума за тези истории с гасенето на свещи, с купуване на гласове. За съжаление, практики, които и до днес не са напълно изкоренени от вече България през 21 век. Съвсем някакси естествено, ако може така да се изразе, Бай Ганьо да стане оръдие и на тези лични партийни пристрастия на Алеко Константинов, като ранни такива индикации има още в тези негови редове за българските студенти, или поне за част от българските студенти в Западна Европа. Фактически Гочоло и Дочоло са същите тези студенти на Хранимайковци, както ги описва той, от европейските кафенета, които обаче в реалния живот съвсем не са такива. Не бива да забравяме, че в тази среда на българското студентство в Прага, в Виена, в френските университети, в руските университети, къде ли не, израства всъщност тази интелигенция, този интелектуален елит, който води България към ситуацията тя в началото на 20 век да бъде определена като икономическо чудо, като японците на Европа, както пише един нидерландски тогавашен наблюдател. Фактически България, която само преди 3 десетилетия се освободила от турско иго, да се превърне в водещата нация на Балканите, с най-висок процент интелигенция, с хора, за които училището е издигнато в култ.
Всичко това Алеко Константинов го игнорира. Специално в фейлетоните за Бай Ганьо, пък и в други свои творби. И това, разбира се, е свързано точно с неговите политически пристрастия. Не бива да забравяме, че Стефан Стамболов, към когото Алеко Константинов питае изключителна ненавист и така го карикатурява абсолютно незаслужено, недоучен е одески семинарист, нали, изключен е от руската царска власт одески семинарист Стефан Стамболов е в основата на това да има български университет. Някои от знаковите лица на този университет, особено професор Иван Шишманов, са от същата тая свищовска младеж, която той иначе усмива. Отдавна проблемът Бай Ганьо не е проблем за естетическите стойности на творбата, а по-скоро проблем за етическите стойности на българина. Българите си го прехвърляхме като горещ картоф вече повече от век. Всичко и всички по реда си са снизени и осмени, свалени и овъргалени в прахта. Алеко се боричка с героя си, с разказвачите, с националните символи, с иконите и светините, с настоящето, с миналото, с родното, с чуждото. Един по един ги поваля на земята. Никой от българските театрални и филмови творци не се осмели да изиграе или да постави сцената с плюенето по килима и разтриването с бутушите. Колегите считат, че това е абсурдно, неправдоподобно, неистинско. Във всички версии на тази книга актьорите, играещи образа на Бай Ганьо, твърдят, че гротеската, създадена от Алеко, е обилно пресолена. Толкова изобретателна простащина няма нито при Аристофан, нито при Сервантес, нито при Гогол. Плюенето не бе нарисувано нито от Илия Бешков, нито от Наум Хаджи Младенов, нито от Борис Ангелушев. В гротескната сюита на Веселин Стоянов липсва този звук. Българските културни дейци категорично не приеха и отказват да приемат оплюването на народа ни. Това значи сами да си плюем в лицето. Въпреки че той твърди, че има прототип, че го е срещал в Чикаго, търговеца на розово масло, но имало и други търговци на розово масло. Иван Евстратиев Гешев, първият председател на БАН, той имал кантора чак в Манчестър и е завършил университета в Манчестър. Там също имал кантора за розово масло. Гешев няма нищо общо с Бай Ганьо. Брата Шипкови от Казанлък, също видни производители на розово масло и търговци. Те построяват гимназията в Казанлък. Те са родолюбци, които са давали средства, да не говорим за брата Георгиеви. И Софийски университет, и гимназията в Одрин, доктор Петър Берон, и болницата в Цариград. Те също са търгували с розово масло. Така че това нарицателно Бай Ганьо, българският търговец на розово масло, е според мен една художествена измислица, която ние трябва да опровергаем. Алеко Константинов злоупотребява и с личността на прототипа на героя си. Ганьо Сомов е роден в село Енина, Казанлъчко през 1850 година. Едър и силен мъж, той е бил народен поборник и станал един от първите четници от Енина по време на руско-турската война. Тогава е имало хиляди бегълци от Стара Загора и Казанлък. Турският башибозук атакувал селото, но четата успял да даде необходимото време хората да се скрият в Стара планина. Така Ганьо Сомов станал един от героите. Той бил и много състрадателен. Веднъж потеглял от Габрово към Енина през Балкана с 3 хляба и парче сланина. Но по пътя срещнал гладно семейство с деца от Енина и им дал своята храна. Днес неговите внуци и правнуци се тързаят от тази несправедливост, извършена срещу именития им родственик. Трябва да преодолеем това обобщаване на Бай Ганьо като национален израз, като израз на нашата народопсихология, защото тя се опровергава още от когато излязва книгата, до ден днешен. Виждаме, че множеството от българския народ има качества, които са много, много по-различни от тези на Бай Ганьо. Аз очаквам съпротива, разбира се, от някои литератори, но освен литературната стойност на Бай Ганьо, трябва да погледнем историческата, която не е достоверна. Особено в една епоха, когато България от един изостанал дунавски белет започва и се преражда в една европейска държава. Има хиляди и хиляди достойни българи, и политици, и учени, и журналисти, и предприемачи, и банкери. Така че тази книга не отразява
исторически достоверно нашата нова история в оня подем на след освобожденска България и да я забравяме точно тогава победата на Съединението. Съединението ние го налагаме въпреки волята на Великите сили от Берлинския конгрес. И Великите сили признават нашата воля, като ние правим една военна защита на Съединението. При Сливница Бай Ганьов се подиграва. Дори и с битката при Сливница. Според мен е плод на така разбихреното въображение на Алеко Константинов, който иначе е един изтънчен интелектуалец, но с особена психика, която не е, самата негова психика не отговаря на нашата национална психология. Аз говоря за мнозинството от българския народ, от този селски българския народ. И според мен злоупотребява с чувството си за хумор. Това чувство за хумор стига понякога и до гавра. И не приемам, когато някой твърди, че да имаш самоирония, това е сила на характера. Да, по отношение на себе си, да. Но леко никога не иронизира себе си. Той винаги се изтъква за сметка на своя отрицателен герой. Можем ли ние като общество да продължим да възпитаваме бъдещите поколения българи чрез съмнителните достоинства на тази книга? Очевидно не. Защото чрез нея ние дружно се озовахме в матрицата Бай Ганьо. Самодъмгосали се като ганьовци. Защо, как и кога книжката Бай Ганьо зае толкова централно и непоклатимо място в нашата образователна система и в културния ни мироглед? Според справката от Народната библиотека, тя става част от български учебник през 1911 година. След по-внимателен преглед уточняваме, че това е 4-то издание на Христоматия за 2-ри прогимназиален клас. То е одобрено от Министерството на народното просвещение, очевидно около 1906 година. През 1862, също в Свищов, се ражда и бъдещият професор Иван Шишманов, близък родственик на майката на Алеко. Двамата братовчеди отрастват заедно и имат дружба до самата злощастна смърт на писателя. Иван Шишманов също получава образование в чужбина. Той израства като авторитетен изследовател, университетски преподавател, литературовед и общественик. По повод 30-годишнината от смъртта на Алеко, професор Иван Шишманов пише статия, в която страстно го защитава срещу натрупалите се многобройни критики от съвременни литературоведи и писатели. Намираме я в сборника «Българската критика за Алеко Константинов». Шишманов прави обширен сравнителен анализ между личността на Алеко и тази на Бай Ганьо, неговият литературен герой. Странно, но и патриотизмът на Бай Ганьо е изведен от Алеко Константинов и Иван Шишманов като още един от големите му пороци. Господин професорът наставлява, имайки високо мнение за физическите и моралните качества на своя народ, считайки се винаги за балкански белгиец, прусин или японец, Бай Ганьо с по-долни народи не се сравнява. Бай Ганьо мрази всичко чуждо. Колкото Бай Ганьо е възхитен безрезервно от всичко българско, толкова Алеко гледа да уязви неговата неоправдана гордост. Ето колко злъчен е Алеко Константинов към своя герой Бай Ганьо, българина. А я погледни, Бай Ганьо, в каква мизерия тънеш. Какъв си физически и нравствено нечистоплътен. Колко си низък и страшлив. Ориенталски неподвижен и умствено мързелив. И прочие, прочие. Бай Ганьо е деятелен, разсъдлив, възприемчив, особено възприемчив. На професор Иван Шишманов очевидно не прави впечатление яркото противоречие между двете твърдения. А ние се чудим на кой е леко да повярваме. Че Бай Ганьо е разсъдлив и възприемчив или че е умствено мързелив. По-нататък професор Иван Шишманов твърди: Бай Ганьо гледа от висшия принцип на келепира. Пристига Бай Ганьо в Прага. Добрите чехи отвеждат българите с безплатни файтони по квартирите. Стоп! Вие грешите! Алеко Константинов обвинява българските туристи, че не били платили на прашките файтонджи, които цял час чакали на празно. Да, но професор Шишманов твърди, че файтоните били безплатни. Изглежда в очите на двамата братовчети българите нямат възможност да бъдат порядъчни. Платили, не платили, все грешни, все келепирджии, че и неблагодарници. Нека се запознаем с обобщението на професор Шишманов. Алеко принадлежи към възпитателите на своя народ, какъвто беше в по-големи размери и Паисий.
Ето защо бай Ганьо е собствено най-последователният ученик на Паисия. Но в оригинала на Паисия е написано простота и незлобие. Да, така е. Но Шишманов продължава. Добре, вземете Алековия бай Ганьо и вижте дали той не отговаря буквално на Паисиевия прецепт. Така че, собствено, Паисий роди и бай Ганя, разбира се, без дъще. Не зная, но мене ми се чини, че да би възкръснал Паисий днес. Той би познал в карикатурата на Алеко мечтания от него прост българин. О, бедни ни отец Паисий, възкликваме ние, българите на 21 век. Какво излиза? Ако Алеко Константинов е физическият баща на бай Ганьо, то според професор Шишманов, отец Паисий е неговият духовен баща. Накъде вървим, българи? Спасяваме бай Ганьо, налагайки го повече от век в учебниците на децата и сриваме делото на Паисий Хилендарски. В тази книга за пръв път се споменава за някой си Ганьо Сомов. Изследователят Петко Иванов публикува свой пространен анализ във вестник Култура, брой 11 от 2007 година, озаглавен «Как Алеко се потурчи или лъжите на пътеписа». Авторът припомня как в своя документален разказ Алеко твърди, че при стъпване на американския континент граничният служител е записал нашите трима пътешественици като турци, въпреки драматичните им усилия да обяснят, че са българи. Но оказва се, че в запазения архив на граничните власти от Елис Айланд Алеко Константинов и доктор Стоян Радославов са записани правилно като българи, а придружаващият ги Филарет Голованов като руснак. Това е съществено разминаване с истината. Защо е била нужна тази лъжа? Причината е в партийните пристрастия на Алеко. Ето, внушава той, светът даже не знае, че съществува България. Така Алеко елементарно опонира на омразния му Стамболов и правителството, които твърдят, че България придобива все повече присъствие в международния живот. Великолепният анализ на Петко Иванов продължава. Сред премълчаните от пътеписа събития, известни и на Алеко, е дипломатическия скандал около дебюта на България като самостоятелен изложител. Приемайки да участва за първи път на световно изложение с отделна изложба, а не като подсекция от Османския павилион, българското правителство негласно пренебрегва своя васален статут. То предизвиква не само турското, но и руското недоволство. Последното се дължи на проавстрийската политика на Стамболов и на немеца Фердинанд. Скандалът завършва с успех за българската страна, не без усилията на официалния делегат и уредник на изложбата професор Вълко Шопов, чието научно звание се спестява от Алеко. В интервю за вестник Чикаго Трибюн забележителният български ерудит, учен и общественик заявява: "Вашата покана да участваме в изложението е първата, която получаваме като самостоятелен народ." Алеко вижда и дори описва експонатите, но не чува тяхното послание. Взискателният му поглед мери България не със собствените й мерки, не със скромните й успехи, а още по-малко претенции, а с недостатъците й в сравнение с цивилизования свят и най-вече спрямо Европата. Той гледа на България не от тепетата на Пловдив, а от Айфеловата кула. Пред величието на той, което е пред очите ми, вие с вашите борби и даже целият възточен въпрос ми се виждате като инфузории. Справедливо или не, пътеписът представя българите, сред тях и бъдещия бай Ганьо, повече като ориенталски експонати. Самите те любопитности за американска консумация, отколкото като европейски изложители. България, поне през погледа на Алеко, не излага, а се излага. И още малко на тема текстил, към която авторът има особена слабост. По-нататък, горната обвивка на мумията е снета и тялото остава обвито с едни прогнили, но оцелели още парцали. За крайно съжаление се убедих, че в такашното изкуство ние, българите, едва сме достигнали той, което са имали египтяните преди 3000 години.
Белият дом е една обикновена бяла къща с няколко колони отпред. Салоните са най-обикновени светски салони. Един от тези салони беше послан с рогозка. Като казвам рогозка, не трябва да се разбира нашенска рогозка, която е най-грубото от този род изделия на земното кълбо. Аз имам право да кажа, че видях почти всичките племена на света и техните изделия, но право ви казвам, че най-дивите островитяни плетат много по-деликатни рогозки от нашите. Иди ми на ум нашата прокопсана аристокрация. Нека да тръгнем веднъж ние с бай Ганя по Европа, па запящем една песенчица и за аристократите. Създателю всеблаги! Има ли нещо по-печално и по-смешно от българската гражданска и военна аристокрация? В официалната книга на изложението четем: Контраст една спрямо друга са изложбите на Турция и България. Докато турската се състои единствено от показ на ориенталски черги, България представя добре подбрани експонати от нейната индустрия, земеделие и национални костюми. Тези на селячеството в ежедневните им носии и тези на офицерите и държавните служители. Няма да спестим известните лекови описания и на българския павилион. Той е тъмен, пълен с бутилки с някакви течности, наблъскан с разни кутии. На тънък присмех е подложен и правителственият служител професор Вълко Шопов, който в старанието си да привлече вниманието на посетителите за по-голям ефект, е прекръстил Розовата долина на тъй наречения според Алеко земен рай. Явно е, че негативното отношение на Алеко Константинов към България и българското е постоянно и същностно за личността му. В цялото произведение няма дори един единствен случай, в който те да са споменати с положителен знак. На омразния Стамболов е дадено да се разбере. Горката България става жертва на Алековите партийни пристрастия. В периода 1903-1907 година професор Иван Шишманов е министър на народното просвещение в състава на две правителства. Възможно ли е тогава, в периода 1906-1907 година, именно министър Иван Шишманов да е заложил отказ от книжлето Бай Ганя в учебниците на българските деца? Да, а кой друг, освен министър, може да го направи? Свой принос в този процес има и Димитър Благоев, родоначалникът на социалистическото движение в България. Той печата две статии в списание «Мисъл» от 1887 година, посветени на Алеко Константинов и главно на героя му Бай Ганьо. Ето неговото обобщение. Тая смес от старата простотия и еснавска наивност с нахалството на новите рицари, които чрез лихварство усетиха в кесите си силата на капиталеца. Поражда се дискусия на тема дали имаме социален или национален образ на българина. Отговорът възниква от само себе си. Това е неверен образ на нашия народ. След 1944 година идеолозите на новото време намериха тази формулировка като удобно оръжие за сриване авторитета на повалената буржоазна класа, приравнявайки я до елементарния образ на Бай Ганьо. Наблегна се здраво на Алековия герой в учебния процес, та така и до днес. Крайното отрицание, както винаги, се обърна в бумеранг, който се стовари върху цялата нация. Единствен извън матрицата Бай Ганьо се е самовъздигнал безгрешният Алеко Константинов. И ние без да отричаме книгата, тя е част от нашата литература, но смятам, че тя не може да служи за като възпитание, тя не може да възпитава нашите деца, които още от малки да се насмиват на себе си, тъй като те, подигравайки се с Бай Ганя Балкански, те се подиграват и със себе си. Кога, ако не сега, е времето да се отървем от тази болест на българския дух?